Да, знам. С Лана положението излиза извън контрол. Защо? Тя е готина, безмозъчна и богата. Същото казваха и за нас, когато прякорът на Бъргър бе богат. Помните ли, когато имахме цели турби с пари? Правехме каквото си поискаме. Добре, имаме тези огромни турби с пари. Може да правим каквото си поискаме. Бой с пари! Страхотно беше. Не се налагаше да се удреме с голи ръце. Да. Трябва да намерим пари. Да, аз обаче нямам. А 16-тият рожден ден на Лана е скоро. Вече ми каза какво е. Какво? Нещо скъпо. Лана не бива да е теб само защото харчиш за нея. Трябва да те хареса заради това, което е важно. Че съм добър човек ли? Не, защото си рок звезда. Знаеш ли, прав си, това е важно. Да. Ще ме разбере, ако говоря с нея. Не, е по-добре с рисунки. Имаме голям проблем. Какъв? Според тартичката за впечатление, Хендерсън не са харесали атмосферата тук. Иди. С Лана имаме големи проблеми. О, дано ги изгладите. Тя ми е симпатична. Виж сега. Хей, Лана, ще ми развалиш ли десетачката на 2 по 20? О, имам само по 200. Добре, но ми дължи 2 по 20. Добре. Не ме лишавай от това. Лана, трябва да поговорим. Не трябва. Гледай. Виж, Лана, ти си много хубава. О, знам, да. Но трябва да ти кажа нещо. Смяташ, че съм материалистка и страдаш от това? Все пак успях. Не знам защо си нещастен. Бившето ми гадже Брайс Джонсън не е имал проблем с това. Но Брайс е богат. Както и умен, забавен, артистичен, красив и атлетичен. Да, разбрах. Брайс е супер. О, знам, да. Да. Смяташ ли, че съм материалистка? Няма такова нещо. Все едно да кажа, че съм красив или че се целувам страхотно. Не се целуваш страхотно. Радвам се, че си моя гадже. Лана, аз съм ти гадже. О, да. Ти си готиният от рисунката. Съжалявам, Брайс. Няма проблем. Аз съм след теб. Виж, Лана, много те харесвам. Но не мога да харча всичките си пари за теб. А и трябва да ме харесваш заради друго. Защото си добър човек? Не, защото съм рок звезда. О, да. За това те харесвам. Добре, ще опитам да забравя за скъпите неща, ако това ще те зарадва. Ще ги подаря на някой бедняк. Хей, беднячке! Искам да ти подаря чантата си. Това е обидно. Но и обувките са да си отиват. Бъргър, имаш ли седмици? Не. Черен Петър. Здравейте. Нали искате телевизор с плосък екран? За какво ми е телевизор с таван? Забравих. Ушният ти лекар звънна. Спомена за лоши новини. Продължи. Лана подарява един от телевизорите в спалнята й. Този, за когато спя на тази страна. Да, Лана намалява страстта си по скъпите вещи заради мен. За това ще вечеряме пица. Трик ме учи да се радвам на ефтините буклуци. Като всичко това. Как може някой да е щастлив от това, че не харчи пари? Когато Айрон Уизъл бяха богати, купувахме всякакви скъпи неща. Помните ли, аз имах златно яке. Аз имах сокол. А аз мъж иконом. Правеше всичко, което аз не исках. Хранил се е правилно и е тренирал. Ако беше тук сега, щеше да ти отвърне с нещо духовито, което и майка ти участва. Вижте, важното е, че Лана не се интересува от пари. Да, отказа партито за рождения си ден и прие аз да го организирам. Трип е толкова сладък. Щях да направя голямо парти, но сега ще е не голямо. Не искам да харча пари за храна, за подаръци и за да ви наема да свирите. Да. Моля?
Да карам татко да плати на Айрон Уизъл $25 000. Не се струва разхищение сега, когато вече не съм материалистка. Благодаря, Трис. Да. Благодаря, Трис. Благодаря, Трис. Вегетарианска пица. Благодаря, Трис. Довиждане, Лана. Довиждане, $25 000. Довиждане, Бъргър. Не знаех, че Лана ще ни наеме да свирим на купони. Съжалявам, че изгубихме парите, но не е ли по-важно, че аз съм щастлив, а Лана е по-добър човек? О, ти си щастлив. Лана е по-добър човек. Ние не съществуваме в тази връзка. Ще имаме и други участия. Само едно може да направим. Да. Какво? Да говорим с Лана зад гърба на Трип. Да, добре, но ще трябва да шепнем. Ако Трип чуе, че сме зад гърба му, ще се обърне и ще види, че говорим с Лана. Зад гърба е метафора. Да, не знаех. Ще покажем на Лана колко кошмарен е животът без пари. Тя ще се върне към старото си аз. Ще организира партито и ще ни плати $25 000. Щом взема парите, веднага пак ще си наема иконом. Но ще го проверя дали се бои от водата. Последният се страхуваше да влезе под душа и да ми изтърка гърбът. Да, точно от водата се е боял. Трис тук ли? Пуснал ми е СМС да дойда. Излезе за вечеря. Ще ядем прегазено животно. Да, така се живее без пари. Да ядем опосум за вечеря. Щом вече не те интересуват парите, виж какво бъдеще те чака. Супер! Винаги съм искала да узная бъдещето. Коя ще стане мис Америка до година? Аз ли? Не знам. Заповядай. Седни. Само ето. Това е кофата ни за нужди. Ако ти се ходи, ще ти осигурим уединение. На мен не. Но ако на вас ви се ходи, ще се обърна. И защо не го правиш? Не мога, когато ме гледат. Какво правите? Защо не чукаш? Показваме на Лана какъв ще е живота ти, когато спре да се интересува от парите. Как можахте? Зад гърба ми се опитвате да промените Лана. Метафори, кажи каквото мислиш. Мисля, че сте подлеци. Благодаря. Лана, не ги слушай. Чули, за да заобичаш пак парите, за да наемеш Айрон Уизъл за купона си. Не. Показваме на Лана, че ще е по-щастлива, ако направи голямото си парти и наеме Айрон Уизъл срещу $50 000. Не бяха ли 25? Подкрепи ме. Лана няма да ни наема, защото ще й свиря специална песен на моето парти за нея. Да, това ще е моят подарък. Нямам търпение да я чуя. Жалко, че отмених и останалите си купони. Можеше да я изпълнявате на тях. Какви други партита? Когато парите ме вълнуваха, правех много скъп купон всеки месец. Лана, хипоалергично казано, би ли наела Айрон Уизъл за купоните? Тотално. И за всяко парти